Здравейте, футболни фенове! Здравейте на всички привърженици на националните гарнитури на България. Днес имаме честта и удоволствието наш гост да е Калоян Петков, новия селекционер на националния отбор по футбол на България за жени. Калоян, здравей! Здравейте! Изключително удоволствие да се видим за мен. Няма да скрием, че при 5-6 години с те правихме едно онлайн интервю. Никога не сме се виждали на живо. Да, така беше. По-съветски футбол. Точно така. Говорихме си за футбол в по-съветското пространство. Тогава ти водеше отбор в Шампионска лига за жени и буквално очакахме жребия тогава. Да, така беше и националния отбор на Казахстан. И на националния отбор на Казахстан. Да, така че имаме много за какво да си говорим. Първо, честито назначение. Благодаря. Така, феновете на България сме ентусиазирани, че един от най-успелите селекционери и треньори в женския футбол, българин, ще стане начело на националния отбор за България. Лесно ли прие офертата така да кажеш да на България? Ами, стана малко инцидентно. Аз си бях в България. Може би проработи някакво чувство на дълг, защото аз в принцип никога не съм работил в България. Точно това ще да кажа, че първата ти работа е селекционер на България. Може би това е първи ми опит и първи ми трудов стаж в България, защото наистина никога не съм. Даже днес в човешки ресурси беше много интересно. Аз просто им заявих, че има някои процедури, които аз не знам. Да, в чужбина съм работил, да, но в България не съм. Това е малко така отклонение от темата. Мисля, че стана много бързо, естествено. Просто така се стекоха обстоятелствата. На мен няколко примерно оферти така не ми харесаха, отказах, може би се и провалиха в някаква степен. Не исках да се връщам в Казахстан и това беше най-нормалното решение. Още повече, че след като си поговорихме с техническия директор на БФС и с президента господин Иванов, много близки такива мнения имаме и мисля, че най-естественото беше да приема защото все пак има нещо, което което човек трябва да даде в живота си на страната, в която е роден. Мисля, че това Няма случайни работи. Да, няма случайни работи. Това мисля, че това е мисията в момента. Така е. Ти имаш дълъг път си извървял, занимавал си се с лека атлетика, бил си и състезавал си се, след това си бил треньор и от пътен леката атлетика стигаш до женския футбол в Щатите, все пак да кажем на зрителите. Имаш опит в Щатите, в Русия, в Казахстан и в Литва и навсякъде си бил шампион. Да, в принцип е така, но аз за първи път видях женски футбол в Южна Африка. Значи, това, което принципно не знаят, аз когато беше тук, да кажем, голямата криза 97 година, заминах за 3 години в Южна Африка с съвсем други намерения. В един момент така просто срещнах хора, които ми показаха какво е женски футбол. Станах помощник треньор в Witwatersrand University. Това е първия ми опит, да кажем така. Значи и през Африка си минал. Да, там 3 години, затова имам тия контакти с Африка, много добре се разбирам даже доскоро тук не е случайно, има статии за най-скъпия трансфер на Рейчел Кундананджи. Сега в момента е трети трансфер се води, но имам някакъв усет към африканските таланти, може да се каже така, и просто защото може би знам и самата психология и специфика на африканските спортисти, може да се каже така. Що се отнася до това как съм стигнал до футбола, може би все пак да, това е един такъв период, свързан страшно много с такива, може би, промени, сътресения, когато си млад. Да, имам и не е тайна, че до момента, даже като треньор по лека атлетика, все още ми си стои рекорда на Цветелина Кирова в залата, да. 40. Нали, вече почти 23 години, което не е малко. Но
след 98-9 година аз се откъснах напълно от леката атлетика, макар че все пак сега се завръщам, защото дъщеря ми е националка по лека атлетика и сега вече започнах да се интересувам от леката атлетика, но специално когато видях какво е женския футбол, главната превратна точка в това да се занимавам с футбол може би стана работата ми в Русия. Срещнах много добри специалисти там, даже Рашид Рахимов, Божевич, това са легенди и икони в треньорската професия в руската премиер лига. Много съм се учил от тях. Помагал съм на втори отбор на МКАР, женски отбор. Много добре бях приет и може би по 18-19 часа съм бил на стадионите, гледал съм, учил съм се. И естественото в Казахстан получих всичките си лицензии, като бях много добре приети от Федерацията на Казахстан и имаше успехи и там фактически съм изкарал и своя про-лиценз, който вече съм защитил 3 пъти. Така, че... Се стигна един от най-високите нива в женски футбол, шампионска лига, не всеки може да се похвали така, наистина, постоянни участия на едно. Постоянни участия с най-добрия резултат, който имаме, който клубният отбор на БИК има, 9-то място в европейската ранглиста 2020 година, 2021. Не е малко, защото също и асоциацията на Казахстан като асоциация беше на 9-то място тогава също. Това си е доста сериозно. Доста сериозно постижение. Все пак знаем, че Казахстан като женски футбол може би е на нивото на България. А България е след 90-то място в момента. Да, имаме предвид, че като отбори. Да. Националният отбор на Казахстан и на България също са такива, нали, два равностойни отбора. Казахстан също, когато бях треньор 2012-2016, ние дигнахме отбора до 60-то място в ранглистата. Нали, имаме победи над Швейцария, много така добри победи над Израел, над Унгария. Които са сериозни отбори. Които са сериозни отбори. Но фактически така се развиха нещата, че вече почти, може да се каже, ако смятаме, почти 28-9 години, скоро ще стана 30 години, се занимавам с женски футбол. И сега си попрището селекционер на България, където със сигурност те чака много работа. Има някаква основа българския футбол за жени. Започнаха така все по-млади момичета правят отбори за девойки. Какъв е твой поглед върху моментното състояние на футбола в България за жени? Значи ние първото, което направихме е да направим да съберем много добър треньорски щаб. Върнахме Велизар Христов, Валентина Господинова е помощник треньор, Велизар Христов аналитик, Петко Петков е треньор на вратари. Първото, което направихме един списък от 54-5 футболистки, които следиме може би до 2012-2014 година. Нали, има се предвид, че даже и да са млади някои, това е перспектива, гледаме да обхванем всички. Най-вече в момента сме концентрирани върху предстоящите мачове с Хърватия и с Гибралтар на 3 и на 7 март и цялата работа в момента е насочена в това да събереме най-доброто в момента, което е най-добрите футболистки с най-доброто моментно състояние, за да почнем от някъде. Гледаме много мачове от първенствата серия Б, Италия, сега скоро на 7 следващата седмица почва първенството на Швейцария, където играят Симона Петкова и Здравко Парапонова. Гърция в момента върви първенството, в което играят две българки, Евдокия Попадинова и Елеонора Желева. Успяхме
успяхме тази събота, миналата събота да гледаме контролата между Лудогорец и Фаро Констанца. Там също играят две българки. Българките в Лудогорец. Утре отивам в Стара Загора. Гледаме такъв матч. Попитваме се навсякъде да следиме. Работата е страшно много. Със сигурност, щом има такъв брой футболисти. Да, и сега в момента просто е насочена към наблюдение, анализ на мачове, анализ на качествата на това, което имаме, за да може наистина да поставим най-доброто срещу Хърватия. Матчът е много важен. Да, и това е много добър отбор в женски футбол. Хърватия, както и в мъжки, разбира се. Какъв футбол ще практикува България и има ли и футболистките, с които може да практикува футбола, който ти обичаш, харесваш и си практикуваш? Да, по принцип винаги съм се придържал към някакъв агресивен стил на футбол. Тук наистина ние ще се съобразяваме с това, което имаме и с моментното състояние, защото все пак българското първенство не е почнало. Точно така, още в пауза. Други първенства са почнали. Имаме момиче Александра Янева, която играе в Израел. То сега се премести в нов отбор. Няколко момичета, Евдокия Попадинова е в нов отбор и те все още се настроиват. Затова гледаме точно да усетиме, т.е. да направим този стил, да подготвяме този стил предварително, който ще ни е удобен срещу Хърватия. Вие сте прави, Хърватия е много силен отбор. Нямам представа какво правят в група С на квалификациите. Да, очудващо от много, но и те имат някакви провали. Сега може би имат някакво обновяване на отбора. Следващия етап в момента е анализ на Хърватия. Ще имаме повече представа какво те представляват и оттам ще решиме какво ще е нашето поведение на терена в първия матч. Ясно е, че имаме отбора на Косово, ще го обсъждаме след това, защото те играят също с Гибралтар и с Хърватия. Постоянният съперник на България. Да, постоянният съперник на България, но той не мога да кажа, че в момента не сме концентрирани на него, но той е на втори план, защото играем април месец, когато ще може да се подготвим вече отделно за отбора на Косово. Ясно е, че Гибралтар е аутсайдер в нашата група, но все пак не трябва и да ги подценяваме. Разбира се. Защото има групи с по 3 отбора, те ще бъдат основен фактор в класирането на групата, там трябва да се вкарват голове. От нашата група се класира първия, да кажем. Нашата група се класира първия и двата най-добри отбора от всички групи, като се има предвид, че някои групи с по 3 отбора. Това автоматически означава, че резултатите срещу Гибралтар ще бъдат важни, но могат и да бъдат свалени като класиране между групите, но те ще бъдат важни за групата, за самата група. Така че всеки един матч е важен. Нека да кажем, първия матч е на 3 март, на националния празник, срещу Хърватска на стадион Александър Шаламанов. Български национален отбор играе там домакинските си матчове. Все още не знам от колко часа, но ще обявим, за да може повече фенове да се съберат. Между другото, миналия път на матч срещу Естония, ако не се лъжа, последния, който е абсолютен мал шанс за България. Тогава паднахме с 0-1, изпуснахме Дуспа, се събраха доста хора. Имаше поне 1000 зрители на стадиона, така че феновете са любопитни какво става с женски футбол. Тогава даже подарихме и розите на футболистките, което беше много приятно, да. Така че само за уточнение за точния ден. Чакаме и часа, разбира се, за феновете да знаят 3 марта. Точният час ще бъде обявен. Принципно сега се съобразяваме с най-добрата кондиция на терена, която в какво време това ще бъде. Ще бъде обявено, по принцип се говори за няколко временни слотове, ще бъде обявено скоро ще бъде обявен матча. Надявам се, защото има много, просто когато това назначение, когато минаха няколко интервюта, има много позитивни коментари, много позитивно отношение към женския национален отбор, въпреки колебаещи се резултати през годините. И се надявам, че тези хора ще дойдат наистина физически да ни подкрепят на стадиона. Така, наистина има интерес. Аз си признавам, че имах удоволствието да коментирам някои от мачовете на България, женския национален отбор, по една
един онлайн сайт и да гостувания, наистина се представя добре отбора, така запалва зрителски интерес, да го нарека. Просто наистина имаше мал шансове, които попречиха, но има интерес и феновете имат интерес, разбира се, към женския футбол. Това е много, много хубаво. Наистина, ако може повече хора да се съберат, все пак е национален празник, все пак е почивен ден и ще бъде много приятно да играем пред един по-пълен стадион. Надявам се, че ще се получи. И ще стане празник. Как виждаш конкуренцията в българското първенство? Има 3-4 отбора, така, които са отличават се, да кажем, от другите. От този сезон има и ново разпределение на групата след първия полусезон, което е новост. Как ти се струва на тебе този формат? Интересно е наистина след приключване на регулярния сезон, както му казват в Америка. Отборите ще бъдат разделени на четворки, фактически ще играят така, може би е по-добре, защото ще получат по още 6 качествени матча. Качествени, точно, които добрите ще играят да, добрите помежду си, равни съперници и най-интересното е, че се планира също Купа на България, първите 3 отбора от първенството и петия отбор, фактически първият отбор от втората четворка, ще направят пети срещу първи и втори срещу трети плейофи, полуфинал и финална фаза. Така ще бъде по-конкурентно и интересно. Много ще е интересно, но смятам, че ще бъде интересно и за всички това нещо да го гледат. Най-важното да се проведе в качествени условия, да бъде хубаво време, но това ще е лято. Аз мисля, че също ще бъде в много по-добри условия, отколкото сега в момента почва първенството. Да, наистина има 12 отбора. Разликата между отборите е много голяма, като във всяко едно започващо женско първенство. Мисля, че все пак първенството се нуждае от преструктуриране, може би за сметка на по-малко отбори по качествен футбол и създаване на може би на някаква Б-група. Да, втора лига, където може би девойките да се включат да играят. За да бъде интересно, най-вероятно ще има някакви промоции за влизане, за изпадане. Не е нещо срамно да имаш по-малко отбори, както се смяташе. В пример първенството на Дания, което е от 6 елитни отбора, фактически играят помежду си, четворката се отделя, двата отбора играят с отборите от втора лига, фактически за оставане в елитната група. Така че една държава като Дания, която е много по-напред от нас в женския футбол, все пак държи на качество на отборите. Може да вземем пример само от такива държави. И може би да се помисли за тая, която ще бъде елитна лига, дали ще от 6, дали ще от 8 или 10 отбора, да бъде статуса на отборите да бъде професионален. Това е много важно нещо, да бъде професионален, тъй като знаме, че повечето не са професионални отбори в женския футбол. Надяваме се да стигнем и до там, тъй като това със сигурност ще даде повече конкуренция, повече интереси на различни и фирми и спонсори, които ще обърнат внимание на женски футбол. Да, имаме някои идеи с ръководството на БФС, но това е приоритет след като приключат квалификациите юни месец. Така или иначе сега първенството си тече, нищо не може да се промени, но мисля, че полека ще работим над това нещо и надявам се това да се осъществи, ще бъде много добре. Стискаме палци, фен клуба винаги на разположение би подпомогнал и подкрепил една така инициатива. Остават броени дни до първия списък с повикани футболистки. Не искаме да ги разкриваш. Имаш ли вече горе-долу така яснота и визия за футболистките, които ще се справят срещу Хърватска и Гибралтар? Списъка по принцип викаме 23 футболистки, почти на 80% списъка е готов. Ако имаме някакви колебания, това е между
позиции, които играят чужбина и в местното първенство. Все пак искам да погледна и Локомотив Стара Загора. Още един мач на Лудогорец, който те играят на 7-ми, контрола с Рапид Букурещ. Не сега още един път. Това са отборите, примерно, където са. Наистина ми се искаше да видя и Пълдин, и Спортика, но в момента не обявяват никакви контроли. 14 започва първенството, вече ще е много късно, но ще ги имаме на лист всичките момичета. Още повече, че ние се оглеждаме и за момичета от чужбина. В момента имаме име, много известно име, което играе в Турция и с български паспорт. Ако всичко стане наред и ако тя се съгласи, ще бъде доста добро попълнение в националния отбор. И най-вече, може би, също по директивата на Българския футболен съюз, също се насочим. Аз в момента правиме някакви проучвания, също в Съединени американски щати. Знаете, Чикаго е почти там български град. Аз съм живял много години там. Даже отбор сте направили. Да, живял съм много години там. Фактически с българската общност в момента се свързваме с едни от доените на българската общност там и може би с някои треньори. Има момичета, които се занимават с футбол, има момичета, които са с български паспорти. Така че даже тук и пример, естествено и моята дъщеря, тя има американски и български паспорт и е в българския национален отбор по лек атлетика. Да. Така че има такива момичета също в футбола, само трябва да ги намеря. Добре, значи една добра скаутска мрежа и ти като човек с толкова опит със сигурност имаш и поглед върху това. Един така по-личен въпрос, кой е така незабравимия матч в твоята кариера като треньор? Дали има някой, който може да изпъкне? Всички си мислят, че това е матча с Барселона, който играхме и победихме 3-1, но не. Най-незабравимия матч, значи за втора година ние играхме за класиране в една 8 на Шампионска лига. Ние се срещнахме тогава с Глазго Рейнджърс в Шимкент. Победихме 3-0. Доста неочаквано. В доста неочаквани атмосферни условия беше много кално. Чисто шотландски, английско време, което ние победихме 3-0. Помня, че в матча, който играехме там, ние поведохме 1-0, след което падна някаква мъгла, беше някакъв дъжд, изкуствен терен, едни светлини си спомням и в един момент ние вече губехме матча 3-1. Да. И помня, че останаха последни минути на матча. Точно така беше. Последни минути, 3-1, 4-1. Вече мисля, че да, тогава бяха головете на чужд терен. 4-1 беше матча. Помня, че назначиха Дуспа в последните минути. Те не можаха да вкарат, удариха греда. И след това, но естествено там такива отбори, сега да си кажем така, Казахстан е неудобен отбор, неудобна страна за пътуване в Шампионска лига. Винаги са гледали да ни шкартират по-рано. И помня, че назначиха много смешен непряк свободен удар просто на 6 метра в наказателното поле. Помня, че ние имахме, примерно всички футболистки бяха пред вратата, едно меле беше, не можаха да вкарат и след няколко секунди свириха края на матча и ние с гола на чужд терен. Това беше може би най-инфарктният матч, който Барселона си беше ясно. Да, ние бихме 3-1 вкъщи, но 3-0 паднахме и там вече също бяха такива политически малко нещата. Не им се пътува на европейците в Казахстан. Казахстан е много неприятна дестинация. Аз съм бил по жреби, като чуят, като чуят, че трябва да играят с Казахстан или с клубен отбор от Казахстан, то е драма. Първо финансови условия. Точно и в мъжки футбол. В мъжки футбол също е драма. Те оплакват се постоянно, защото Казахстан има много малка част в Европа, почти цялата е в така. Един последен въпрос, понеже си пообиколил си така покрай Шампионска лига и срещу Лион си играл, и срещу Бар Мюнхен си играл.
как гледа публиката на тези отбори на женския футбол, като си посещавали мачове? Пълнат ли са стадионите? Винаги, когато сме играли с Байер Мюнхен, винаги сме имали, може би, 10-12 хиляди човека на пълен стадион. Макар, че те играят на техния стадион на школата, който е такава вместимост, но се пълни и става... но най-големите впечатления бяха, когато 2016 година ние играхме с ПСЖ в една осма. Може би там имаше около 20 хиляди човека. За пръв път играхме пред такава публика, защото ние в Шимкент ги посрещнахме, имахме някакви проблеми с главния стадион, посрещнахме ги с нашия старт терен и помня, че така много потискащо беше, когато излязохме пред 20 хиляди човека на стадиона на ПСЖ. Да. Това беше просто, но макар, че там също имахме ние 4-1, загубихме матча, но вкарахме своя гол, макар, че бяхме по-слаби отбор, естествено. Но и много вас сте еуфория. Да. Но и никога няма да забравя, примерно матча срещу Франкфурт, това е 2014 година. Франкфурт бяха отбор, който до края на кампанията си в Шампионска лига не допусна гол. Помня, че в Шимкент ние играехме на нашия първи стадион, който беше с вместимост 2000 човека и там бяха може би 6. И всичко беше по градите, като в старите времена английския футбол с лентите, имаше толкова много хора и за Франкфурт, които тогава бяха елита и играеха националките си, почти всички националки на Германия, за тях беше нещо невероятно. Те просто не са вярвали. Да, не са вярвали. Ние вкарахме първи гол, те 2-1, после последната минута изравнихме 2-2. За тях беше невероятен шок. Това нещо съпровождано е с много смешни ситуации преди това, защото тогава се правеха едни официални вечери. Нашия президент не знаеше английски и когато го попитаха как мислите, имате ли шанс утре, какъв е шанс утре, и той просто искаше да каже, ние нямаме шанс, но той просто им каза, you don't have a chance. Да. Искаше да каже, че ние нямаме шанс и те го гледаха малко и на другия ден след резултата беше нещо невероятно. Нали? Добре му се е получило. И помня, че тогава беше президент на Франкфурт, голяма личност, господин Зиги, така го казвахме. Той беше и агент тогава по това време. И той беше в шок, такъв треперещ след мача. До ден днешен си говориме с Колин Бел, който им беше тогава треньор. Той сега е треньор на националния отбор на Китай на момичета до 20 години. Тук може би преди 2-3 дена той ме поздрави и си говорихме за този матч. Наистина за тях беше голям шок. Помни се, за тях беше страшен шок. Пожелавам ти такива мачове да имаш с националния отбор на България, да се пълни терена, да има такива случки и инфарктни мачове, в които България да взима победите, и много ти благодаря за това гостуване, че дойде да се видим и на живо, разбира се, и ще се видим март месец със сигурност. При всички случаи, да. Благодаря ти, Калян. И аз благодаря за поканата, благодаря. За нас е удоволствие. Скъпи фенове, това беше селекционерът на националния отбор на България за жени, Калян Петков. Очаквайте още доста интересни неща, свързани с националните гарнитури на България в всяка гама футбол, мъже, жени, футзал, мини футбол и разбира се, каквото друго остава, юношеските гарнитури. От нас до нови срещи!